Представяме ви новите 3-месечни лещи BioAir, които се отличават с отличен комфорт. Притежават ултратънък дизайн и покритие. Също така тези лещи предпазват очите от вредното увеличение. Осигуряват изключителна острота на зрението от всяко разстояние и увеличена дълбочина на полето. BioAir притежават и асиметричен дизайн, като обират неравната повърхност на окото. Уникалността на материала се базира на своя състав и вътрешна структура, което наподобява самата роговица и в същото време съдържа 42% водно съдържание. Благодарение на подобрената техника за шлифоване на материала, лещите запазват своите комфортни свойства през целия период на употреба. Те са изработени от материал, изключително нежен към окото. Едно чудесно предложение между цена и качество от Lens Market.